Внимание! Пригответе се! Анни Мичел продукции. Филмът е изработен през 2016 година. Здравейте, драги зрители! Вместо увод днес реших да споделя с вас мои разсъждения по една сентенция. Правилният човек на правилното място и в правилното време. Тя е валидна за всички, но малцина са я разбрали. Само правилните хора попаднали на правилното място в правилното време. Защото всичко това трябва да става и по правилния начин. Ако само единият от компонентите не съвпада, нещата не се получават. Това се потвърди от личния ми житейски опит. И това е, което искам да споделя с вас. Мисля, че това е валидно за всички и за всеки. Едва 5 годишен започнах да свиря и да пея, а 7 годишен открих, че рисувам по-хубаво от другите деца в класа. Съдбата ме беше предопределила за правилния човек в тези две области. Стоп! Проблем! Две области едновременно. Представи си. Това попречи да избера правилното място за обучение. Ха едната насока, ха другата. И това продължи до 25-та ми годишнина. Тогава попаднах в правилното време и до 50 годишен работих като художник и музикант. Тогава пък смених държавата си и се оказа, че не съм правилният човек за правилното място. Дълги години работих като шофьор на пица. Пенсионираха ме с малка пенсия. Бях много отчаян. Но какво се оказа? Виенското колело, или както наричам живота в един от филмите си, отново ме беше завъртяло на правилното за мен място. Не знаех дали в правилното време. От тогава изминаха 8 години и каналът набра скорост. Изработихме около 270 филми. Имаме 700 000 зрители и 1700 абонати. Работя на компютъра средно по 8 часа дневно. Та това беше. Просто съвпадение на трите компонента. Правилният човек на правилното място в правилното време. Та защо ви разказвам всичко това? Може ли да бъде валидно за всички? Според мен може, защото в тези области не съм виждал нито жив професор, нито жив кинопродуцент. Достатъчно беше съвпадението на компонентите. Повтарям, валидно е за всички, а важи най-вече за младите хора. Моят съвет е: изберите внимателно пътя, по който ще вървите. А това на практика означава съвпадение на трите компонента. И разбира се и четвъртия, по правилния начин. Анни, студио линия. What's the question? Yes, sir, you're right. The answer is... България. Гордеем се, че сме българи. Land, Bulgaria. Continent, Europe. Capital City, Sofia. National language, Bulgarian. Bulgaria, our fatherland. Hi, my name is Paul Simon. This movie makes me feel proud of my origin. Proud of my roots, Bulgarian roots. Bulgaria. Bulgaria is a very old country. Recently, one of the oldest towns in the world has been found here. Many tribes and people have left their mark on this Balkan country. The first people to leave lasting traces and cultural heritage throughout the Balkan regions were the Thracians. Most Thracians are thought to have lived simply in small villages, usually on hilltops. They were eventually Romanized, with the last remnants surviving in remote areas until 400 AD. Bulgaria, our fatherland. From about 500 AD, the traditional Greco-Roman culture was still very influential, but Christian philosophy and culture were beginning to dominate and replace it. From 600 AD, Greek became the predominant language in the Eastern Roman Empire's administration, church, and society. Basically, Greek replaced Latin. After the fall of the Greco-Roman Empire, the Slavs appeared in 500 AD and spread to most of the Balkans. At that time, they formed three main branches: the West Slavs, the East Slavs, and the South Slavs. The Slavs settled on the territory of modern Bulgaria during the 6th century. The Bulgars were a semi-nomadic people of Turkic origin. They came from the Russian steppes just north of the Caucasus Mountains. From 180 onwards, they began to slowly move west. Some of them gave rise to the First Bulgarian Empire. During the First Bulgarian Empire, Bulgarians converted to Christianity, and a new Cyrillic alphabet was invented by the brothers Cyril and Methodius. Bulgaria became a major economic and religious center.
Bulgaria. In 1393, the Ottomans captured Ternopil. The new authorities took Bulgarian institutions apart. Turkish authorities destroyed most of the medieval Bulgarian fortresses to prevent rebellions. Bulgaria. Bulgarians were forced to leave the large towns and areas where Ottomans were in power until the 19th century. The Ottoman Turks forced many Christians to become Muslims, especially in the Rhodopes. Bulgarians who converted to Islam retained Bulgarian language. They also retained dress and some customs compatible with Islam customs. In April 1877, Russia and Bulgaria declared war to the Ottomans. This war gave Bulgaria its independence and liberty back. The Treaty of San Stefano was signed on the 3rd of March 1878. The new territory of Bulgaria consisted of the territory between the Danube and the Stara Planina, with its old Bulgarian capital, Veliko Ternopil, and including Sofia as well. Bulgarian fun facts. John Vincent Atanasov, the inventor of the first electronic computer, belongs to Bulgaria. The oldest golden treasure in the world was found in Varna. It's over 6,000 years old. Bulgarian rose oil is a component of the world-famous perfumes. Did you know Bulgaria produces half of the rose oil in the world? Peter Petrov, a Bulgarian, developed the first digital wristwatch of the world. Some of the most famous opera-based singers were Boris Christoph and Nikolai Guarov, as well as a beautiful soprano of Raina Kabaivanska. Bulgaria. Our fatherland. Bulgaria. Our fatherland. Филмът е компилиран, озвучен и се излъчва с любезното съдействие на Пол Саймън и Наско Минчев. Представяме ви Енгис. Studio Line. Bulgaria, our fatherland. Documentary movie. Sofia. Sofia, capital of Bulgaria since the country's independence in 1879, is situated on the longest river in the country, the Iskar, which flows into the Danube. The city is at the foot of the Vitosha Mountains, which reach an altitude of 7,513 feet. The city has a population of about 1.2 million. The country as a whole counts 7.8 million. Sofia is the economic, political, and cultural center of the country. Sofia is considered to be one of the oldest cities in Europe. Vitosha Mountains. On the southern outskirts of Sofia are the Vitosha Mountains, a popular tourist destination for the population of Sofia as well as tourists. The mountains are ideal for hill walking in the summer and winter sports during the colder months, and there is a good infrastructure. The Republic of Bulgaria. The Republic of Bulgaria is in southern Europe, bordering on Greece, Macedonia, Romania, Serbia, and Turkey. The country has a 230-mile-long coastline on the Black Sea. Since January 1st, 2007, Bulgaria has been a member of the European Union. The landscape of Bulgaria is characterized by horizontal lines of alternate mountain ranges and plains. The Danube Plain runs from north to south and is a fertile region that borders in the north on the Danube and in the south on the Balkan Mountains, which extend over 250 miles, with the highest peak having an altitude of 2,376 meters, 7,800 feet. Then comes the Upper Thracian Plain in the south, a relatively hilly and fertile region in the southwest bordering on the Rhodopes with the Pirin Mountains, whose highest peak is the Viren with 2,914 meters, 9,500 feet. This area is now largely a national park. Official language is Bulgarian. The official language is Bulgarian, which uses the Cyrillic alphabet. Other languages such as Turkish, Greek, Macedonian, and Romanian are also spoken. Healthcare. In general, the standard of healthcare in Bulgaria is good, but hospitals in more remote regions of the country may not be adequately equipped. Recommended vaccinations include hepatitis A and B, diphtheria, TB, and rabies. Entry requirements. UK citizens do not need a visa to enter Bulgaria. British subjects will need a visa to enter the country.
U.S. citizens will need a passport to enter Bulgaria and are permitted to stay for a period of up to 90 days without visa. Public transport in most cities and major towns is well developed with regular bus schedules, as well as air routes linking the towns in the country. Attractions and beaches. Bulgaria has a very rich historical, cultural, and natural heritage. Every year, the country attracts ever more tourists, heading, for example, to the Black Sea coast, to cities such as Plovdiv, Varna, Sunny Beach, which along with a good infrastructure are also blessed with magnificent beaches. Sunny Beach is the largest coastal resort, located on the 7-mile-long sandy bay, and has in recent years become one of the most popular destinations in Bulgaria. The city is also a good starting point for trips to the city of Nesebr, which is on a peninsula. Nesebr, a UNESCO World Heritage Site since 1983, is a small 5,000-year-old city on the Black Sea coast, founded by the Thracians. The oldest buildings that may be admired here today do not originate from this time, but from the time of the Greek occupation. These include the Acropolis, a temple dedicated to Apollo, and the Agora. There are also a few fine examples of well-preserved medieval architecture, such as the Stara Mitopralia Basilica in the Byzantine style. Also interesting are the wooden houses built in the 19th century that are typical of the Religion. The largest majority of the Bulgarian population, approximately 83%, belongs to the Orthodox Church. 12% of the members are of the Muslim community. Large cities. Sofia, Plovdiv, Varna, Burgas, Russia, Stara Zagora. The beauties of Bulgaria. This movie is compilated, narrated, and broadcasting with the nice cooperation of Paul Simon and Andy Mitchell. Bulgaria, our fatherland. The end of the movie. Danube River. Independent Studio. Сега ви предлагаме следващата продукция. Обратно бъдещето. Научна фантастика. Съдържание на филма в резюме. Компилация. Марти Макфлай е 17-годишен младеж, живеещ в долината Хил, Калифорния. Обикновено момче, любител китарист и не понася да го наричат пъзлил. Като изключен приятелката му Дженифър, единственият му приятел е ученият и изобретател доктор Док, Емет Браун, смятан от повечето си съграждани за чудак, ако не и смахнат. На сутринта на 25 октомври 1985 година доктор Браун му се обажда и го моли да се срещнат в 1:15 през нощта. Същия ден след училище Марти и Дженифър са помолени да дадат дарение за възстановяване на градската часовникова кула. Кулата е ударена преди 30 години от мълния, която е повредила часовника и той е спрял да работи. Когато се връща у дома, Марти вижда, че семейната им кола е смачкана, а безволевият му баща Джордж бива тормозен от шефа си Биф Танън, който е взел насаем и блъснал колата. На вечеря майка му Лорейн си припомня как е срещнал Джордж, когато баща й го блъснал с колата си, докато стоял зазяпан по средата на пътя. На срещата през нощта Док му показва Делореан, който е преработил в машина на времето. Пред камерата на Марти Док обяснява, че колата е програмирана да се пренася в предварително зададено време, когато достигне 88 мили, около 140 км в час. Използвайки плутониев атомен реактор, за да получи необходимите за прехвърлянето 1,21 гигавата енергия. Като демонстрация как става управлението, Док въвежда на циферблата датата 5 ноември 1955 година, денят когато е изобретил флукс кондензатора, който прави възможно пътуването във времето. Тогава докторът му казва, че има намерение да посети бъдещето. В този момент обаче се появяват двама ливийски националисти, от които той е откраднал плутония и стрелят по него. Марти побягва с Делориана и при опита си да избяга от националистите достига 88 мили в час и е прехвърлен в миналото. Той е принуден да изостави и скрие колата и да отиде в градчето пеша. Там той открива в кое време е
и как е изглеждало то. Среща баща си, тогава тинейджър, все така тероризиран от Биф, който е училищният побойник. Марти преследва Джордж и го спасява от блъсване от колата на бащата на Лорейн. Но самият той е блъснат и Лорейн се влюбва в него. Смутен от поведението й, което рязко контрастира с това от 1985-та, Марти отива да търси Док от 1955-та. След като успява да го убеди, че идва от бъдещето, Марти му показва заснетите кадри. Когато Док чува обяснението на по-старото си аз, обяснява на Марти, че плутоният е недостъпен през 1955 година, а единственият друг възможен източник на толкова много енергия е мълния, а тя няма как да бъде предсказана. Марти се сеща, че мълнията, която е повредила часовника, ще удари кулата му следващата събота. Док съставя план как да използва силата й. Док обаче разбира, че Марти е провалил срещата на родителите си. От нахалното поведение на самия Марти на училищна танцова забава. Когато неочаквано се появява Биф и напада Лорейн, Джордж успява да го повали с един удар, за да я защити. Лорейн и Джордж се връщат обратно на забавата, целувайки се. Това подсигурява съществуването на Марти. Планът е Марти да мине с Делориана, снабден с гръмоотвод, отдолу точно когато ще удари мълнията. Преди Марти да тръгне, Док намира в джоба си писмо, което съдържа предупреждение от него за бъдещото му убийство. Скъсва писмото без да го чете, тъй като предвижда опасността от това да научи бъдещето си. Марти пренастроива машината на времето да го върне 10 минути по-рано, отколкото е тръгнал, за да има време да предупреди Док. При пристигането обаче колата угасва и Марти закъснява да спаси Док. Ученият се оказва жив. Под дрехата си е скрил противокуршумна жилетка. Бил предупреден от слепеното на парчета писмо. Обяснението му за промененото решение: досетих се, че няма да е голяма работа. На следващата сутрин Марти открива, че семейството му се е променило. Лорейн вече не е досадна и консервативна, а Джордж е уверен в себе си. Биф е станал подмазващ се чистач на коли. И точно когато Дженифър и Марти се срещат, Док внезапно пристига от 2015 година, разтревожен от проблем за бъдещите деца на двамата. Марти и Дженифър се покатерват в колата. Тя излита и отпътува към бъдещето. Край на филма. Обратно бъдещето. The film is produced for educational purposes only. Ако филмът ви е харесал, станете абонати.